Никополис Аднестум е римски град, основан от император Траян през 106 година. Наречен е така заради победата му над даките. Никополис значи град на победата, а Нестум е старото име на река Места. Останките от античния град могат да се видят край село Гърмен. Под някои къщи от селото също има старинни останки. Археологическият обект Никополис Аднестум се намира до село Гърмен, на около 7 км североизточно от град Гоце Делчев и на около 50 км югоизточно от Банско. Обектът е разположен на обширна площ. Там могат да се видят масивни крепостни стени, на места реставрирани, останки от аристократична вила, късноантична баня и други сгради. Изграден е посетителски център. Никополис Аднестум е измежду малкото запазени антични градове в България и единствен в Родопите от римския период по нашите земи. Основан е от римският император Траян, който е титулуван като един от така наречените петима добри императори. Неговото управление се отличавало със стабилност и най-голям разцвет на Римската империя. Император Траян основава града през 106 година в чест на победата му над даките, които спадат към групата на тракийските народи. В превод името на града означава град на победата, разположен при Нестус, а Нестус е автентичното име на проистичащата наблизо река Места. След основаването си, градът постига икономически, политически и културен разцвет в периода 2-6 век. В края на 6 век е разрушен по време на аварославянското нашествие. Възстановен е през 10 век, като тогава носи името Никопол. През 13 век Никополис е унищожен от кръстоносци. През турското робство в района е имало селище с името Неврокоп, което е турската форма на гръцкото Никополис. През годините селището се измества с няколко километра на запад и предшества днешния град Гоце Делчев. След освобождението на България през 1788 година, Неврокоп остава в рамките на Османската империя. Неврокоп е освободен без битка по време на Балканската война на 19 октомври 1912 година, а първият кмет на града е поетът Пейо Яворов.